здравейте, аз съм Елена от Ice Cream и сега ще питаме тия две момичета дали си имат гаджета. Не. Що? Защото никой не ми харесва. А, така? И на мен така. И на теб така? Как може да не си харесате никой? И аз разходете малко, чакайте да видим тук дали има някой готин, искате? Няма готин. Тук ти е бившия? Да. Искаш да го поздравим? Не, той не се служава. Не каза не. С какво ще го поздравиш? Не с нещо лошо, нали? Не. Добре, ти да не го харесваш? Не. Добре. С коя песен се поздравяваме? Коя беше? Баш майсторска. А, така, с баш майсторската се поздравяваме за бившия.